Защо ми тече носа? Този въпрос някак си е подценяван и бих желал да отделя малко време и да ви поканя и вие да изслушате това кратко видео, защото за много хора се надявам то да бъде доста ценно и полезно. А първото нещо, което е нужно да разберем, е, че здравето е чистота и чистотата е здраве. Няма как мръсното тяло да е здраво и чистото тяло е здраво. И както знаем, за всяко едно чистене е нужна енергия. И когато в тялото влязат токсини и отрови и вещества, които са излишни, тялото се стреми да ги изхвърли и то максимално бързо. В това тяло е вграден изначален стремеж към чистота. И колкото повече енергия има тялото, толкова по-бързо то се чисти. И колкото по-малко енергия има тялото, толкова по-бавно то се чисти. И когато енергията е много малка, тялото няма възможност да изхвърли навън токсините и започва да ги складира на максимално безопасни места в ставите, вътре в пространството, в определени места на тялото, където ги обгражда тези токсини, защото те увреждат органите и клетките и ги неутрализира с обвивка от мазнини. И принципът е следният. Пътеките за чистене на тялото са няколко. Едната е през носа с хрема, сополи или с храчки или с кашлица. Другата е през кожата с потени, с обриви и всякакви кожни проблеми, като екземи и пъпки и какво ли не. Другият път е през урината и през изпражненията. И разбира се, през издишвания въздух. И сълзите. И всичките тези пътеки и всичките тези начини на чистене минават през лимфната система, защото лимфната система е онази, в която токсините, тялото направлява токсините, отпадъците от метаболичната дейност, отровите, които сме погълнали с въздуха, напитките, водата, храната, токсините, които се образуват, когато изпитваме отрицателни и негативни емоции, защото при тях клетките се стресират и започват да освобождават, да изхвърлят навън от метаболичните отпадъци от стреса. Всички те се изливат в лимфната система. И това не е мое мнение. Има много информация по интернет. Няма нужда да ми вярвате. Всичко, което казвам, може да го проверите. И лимфната система е почти 3 пъти като обем спрямо кръвта. Кръвта е онази, която храни и дава на клетките това, което имат нужда, а излишното отива в лимфната система и основната част от него се филтрира през бъбреците. Бъбреците притежават способност да филтрират токсините и да ги изхвърлят през урината. И лигавицата вътре в носа е много тънка обвивка и от нейната вътрешна страна има съдове на лимфната система. И всъщност това е най-бързият и най-лесният начин на тялото да изхвърли токсини. През
тази лигавица в носната кухина. И всъщност, разбира се, тук съществува едно широко разпространено мнение, че хремата и сополите са болест или здравословен проблем и е нужно да бъдат лекувани, да се пият разни хапчета, медикаменти и какво ли не, но всъщност хремата е нещо чудесно. Тялото става по-чисто. И може всеки да направи този експеримент. Хората, които правят воден или сух пост, или карат няколко дена на плодове, знаят много добре този ефект. След поста, когато тялото вече се е изчистило до някаква степен, когато се приеме някаква нездравословна храна, носа потича. Естествено, че ще потича. Защо? Защото тялото се е изчистило по време на поста, разполага тъй като е по-чисто, разполага с повече енергия и мигновенно, буквално мигновенно, за минутка, 2, 3, 4 и носа потича след поглъщането на тази храна. И тук е добре всъщност да се разбере следния ключов момент. Това мисля, че не е много разпространено и няма яснота при повечето хора, че ние имаме два начина да живеем този живот по отношение на здравето на тялото. Единият начин е да помагаме на тялото да става все по-чисто, всеки ден, всяка седмица, всеки месец, всяка година тялото ни да става по-чисто и колкото е по-чисто тялото, толкова по-бързо то се отърва от токсините и толкова интервалът между поглъщането на токсините и тяхното изхвърляне намалява и човек може да осъзнае, че всъщност това е процеса. Няма никаква болест тук. Както казват просветените натурални доктори, болести няма. Има само симптоми на детоксикация. И разбира се, фармацевтичната индустрия няма голям интерес хората да са в перфектно здраве. И тази информация първо не се изучава от докторите по медицина. 8 от 10 доктора по медицина, с които разговарям, не знаят какво е имунната система. Имунната система е онова, което осигурява чистота на тялото. И чистотата на тялото се осигурява от лимфната система. И когато живеем живот, в който тялото става все по-чисто и все по-здраво, процесът или интервалът между поглъщането на нещото, което съдържа токсични или излишни за тялото съставки, става все по-малък. И когато човек живее нездравословен живот, този интервал става все по-голям и когато в един момент енергията на човека спадне под определено ниво, тялото не притежава възможност да изхвърля тези токсини навън и да ги извежда. И то преминава в режим на натрупване на токсините. И здравето постепенно, бавно и полека деградира. И когато човек живее в този режим
в който няма достатъчно енергия и тялото става всеки ден все по-замърсено и все по-болно, се стига до един момент, в който нещата изведнъж се сриват. Я инфаркти, я инсулти и така нататък, да не ги изброявам. И аз загубих няколко близки хора и роднини, и братовчеди, и така нататък, млади хора, които погледнато отстрани бяха здрави. Нямаха хрема, не се разболяваха, не вдигаха температура. Температурата е всъщност, вдигането на температурата е мощен начин за изчистване на тялото. Обаче, за да вдигне температурата тялото, това е енергия, нужна му е енергия, и когато човек не притежава необходимата енергия, тялото не може да вдигне температура. Защо вдигането на температурата е много ценно? По същата причина ходим на сауна, парна баня и така нататък, защото лимфната система е липидно или масно базирана, разбира се, в нея има и вода, за да може да разтвари и двата вида токсини. Основно има два вида токсини, водно разтворими и масно разтворими. И лимфната система може да ги разтвари и двата вида и да ги закара до бъбреците, в идеалния случай, или ако е горещо, примерно през потта. И за това е много важно хората, които имат проблеми с бъбреците, а това е сериозна част от населението, да се потят редовно. Разбира се, и другият елемент тук е движението, защото лимфната система няма сърце и няма кой да я задвижва и да я движи. Това, което задвижва лимфната система, е движенията на мускулите. И едно от упражненията е скачане с въженце, примерно, или без въженце, но такива, или на батут. И това е голямата картинка. Всъщност в момента човечеството е нужно да осъзнае следното нещо. Всеки човек е нужно да се замисли, да анализира, да разсъждава и да се направи равносметка в какъв режим живее. В режим, в който тялото става все по-чисто и токсините в него стават все по-малки, или в режим, в който детоксикация няма и симптоми на детоксикация, наречени болести от официалната медицина, няма. И тогава той знае, че ако иска да е здрав, просто е нужно да направи промени. Промените са ясни. Чист въздух, чиста вода, чиста храна, движение, разходки в природата, упражнение, йога, пилатес, всякакви физически упражнения. И разбира се, добро ментално и емоционално състояние, защото стресът и негативните емоции също токсицират тялото. Това е, което исках да кажа. Надявам се, съм бил ясен, надявам се да бъда разбран. Желая на всички перфектно здраве и нон-стоп нирвана.